използвам, че свинята дреме, за да ви агитирам за избори. Тя свинята най-вероятно ще гласува или за Касим Дал, или за ДПС, защото не яде ли свинско, толкова и разбира главата. Но аз искам да ви кажа нещо много важно. Има една коалиция. България без цензура, ВМРО, Земеделски народен съюз и Гергьовден. С номер 28. Защо ги подкрепям? Заради една стара гергьовска символика. Че човек се ражда в началото си, ето като тази игла. Като копието на Свети Георги. Той е прав, остър, безпощаден, победоносен, но постепенно необходимостта да свърже двата края непрекъснато го навеждат надолу. Той става все по-наведен, все по-наведен, все по-наведен, докато ги свърже най-накрая тия пусти два края и се превърне от копие в какво? Безопасна игла. Затова си мисля, че е време да направим малки крачки по посока на това, защото да престанем да мислим само за това как ще свържем двата края, да престанем да оцеляваме и да почнем да живеем. Да белким се завърнем отново към това време, когато бяхме победоносно копие. Затова номер 28 от интегралната бюлетина. Защото 28 да не стане 29. Българите заслужаваме повече. Гласувайте с номер 28 за коалиция България без цензура, ВМРО БНД, Земеделски народен съюз, Движение Гергьовден. Купуването и продаването на гласове е престъпление.